За нас всички опции да преодолеем новите предизвикателства пред финансовата рамка след Брекзит са отворени. Споделяме позицията, изразена от някои от държавите, че с оглед запазването на кохезионната политика и общата селскостопанска политика може да се наложи увеличение на вноските. В този смисъл ние сме готови да подкрепим едно подобно решение, тъй като ограничаването на кохезионната политика и фокусирането и само върху най-бедните райони ще намали интереса на големите държави към нея и представлява риск за самата кохезионна политика като такава. Още повече, че има региони в някои от нетните донори, като примерно Германия и Австрия, които дори да се ограничи кохезионната политика, ще трябва федералните правителства на тези държави да компенсират недостига в средствата на тези провинции или тези региони, които ще бъдат извадени от кохезионната политика. В този смисъл, като обобщение, имаме голямо предизвикателство да финансираме повече неща с по-малко ресурс и преодоляването на този проблем може да стане, според мен, от една страна с по-добро приоритизиране, но вероятно ще се наложи увеличаването и на вноските на държавите членки. Поставяме ли си някакъв праг? Доколко можем ние да си позволим като процент от бюджета да заделим за вноска за Европейския съюз? Не сме правили някакви прецизни калкулации, но това, което се коментира като увеличение с около 10% е постижимо за нашия бюджет на фона на ползите, които България получава. 10% от сегашната? От сегашната. Да. Постижимо е на фона на ползите от тази политика. Да ни кажете, имате ли някаква информация от Прага? Вие имате кореспонденти, там аз нямам. Те казват, че по-скоро до вас е по-вероятно да е стигнала информацията, отколкото до тях. Нямаме още никаква официална информация. Чух от вашите медии, че днес се очаква до края на деня да има нова информация. Позицията ни е непроменена. Ние очакваме да чуем какво ще заяви чешката страна, тъй като това е все пак частна сделка, която зависи от тези, които са изключени. Вашата лична позиция поне до момента беше, че май не е добре да ставаме партньори с Инерком и по-добре да играем за целия пакет. Тя остава ли такава, защото е различно това, което чухме от премиера, да речем? Моята лична позиция е, че държавата има достатъчно инструменти да контролира електроразпределителните компании. Истерията, която се зададе в обществото, е прекомерна и ненужна. Този, който познава устройството на държавата и функциите на отделните институции, не би трябвало да бъде притеснен за собствеността на електроразпределителните предприятия, а по-скоро за това как функционират. А как функционират, зависи от капацитета им, от техническата им обезпеченост, които са елементи на контрола на лицензията, която се контролира от ГЕВР. Разбирам ли, че не се притеснявате, да речем, ако сделката приключи така, както е в момента? Инерком купува дяловете и управлява ЧЕЗ за напред. Ако е сигурно, че финансовото обезпечение на сделката не е свързано с пране на пари или с съмнителни капитали, не виждам причина да се притесняваме. От чешката страна се чу, че с правителството са водени разговори и държавата да участва, българската държава да участва. Няма никаква официална следа за подобно нещо. Ще цитирам Дончев, това не е продажба на лека кола да става по телефона. Ако са имали някакви сериозни намерения, вероятно има разменена писмена кореспонденция. Това, което знам от министър Петкова, е, че тя не е виждала в Министерството на енергетиката подобна кореспонденция. Ако чешкият менеджер действително е водил подобни консултации, може би трябва да запитаме него с кого и да ни представи официална информация. А тоест не е с вашето правителство? Нямаме данни да е водено с нашето правителство. А притеснява ли ви другата постановка? Отказват се от Инерком и партнират и купува ЧЕЗ индийски консорциум? Тогава идва същата тема. Кой е този индийски инвеститор, какъв му е капацитет, какви са му капиталите? Въпросите, които се задават и по отношение на българския инвеститор. И там третирането от гледна точка на български интерес трябва да е същото. Да сме наясно, че капиталите са с законен происход и държавата да си върши работата да контролира електроразпределителните дружества. Какъв според вас е най-добрият начин, за да сложим точка на тази сага? Защото ние като чели и вие като правителство и ние като медии се въртим в омагьосен кръг. Ако не е този, онзи, влиза държавата, не влиза държавата, партнира с някой, който е с неясни капитали. Въртиме се в омагьосен кръг, защото не си знаем ролите. Държавата трябва да регулира този бизнес и тя го регулира по закон с лицензии. Вие, медиите, си вършите вашата работа, като се опитате да извлечете цялата налична информация, но нито вие, нито ние сме в позицията да взимаме решения все още, защото
сделката е между два субекта, които са извън държавното управление и извън медиите. Казахте, че държавата има капацитет да контролира електроразпределителните дружества, само за чест ли говорите или и другите? И другите, естествено. Прочетете закона за енергетиката, виждате функциите на КЕВР. Те са с лиценз тези дружества и всъщност спорът, който се води срещу държавата, може да попитате колегите от опозицията дали са чели мотивите за арбитражното дело между ЧЕС и България, за да може всеки да си припознае приноса към споровете между чешкото дружество и българската държава. Ако тази вечер замъркнем с оферта от ЧЕС Прага, българско правителство, заповядайте да влезете и да играете заедно с Инерком, какво правим? Много вероятно да трябва да изчетем тези няколко хиляди страници, тези 15 кг договор, защото ако влизаме в него, ние трябва много внимателно да знаем с какво се ангажираме. Но в никакъв случай не сме. Това е частен договор между тях и със сигурност няма да ни го предоставят току така. Сигурно едно, по никакъв начин, защото се появиха такива спекулации, държавата няма да води неформални разговори за някакво извънсъдебно, мога да го нареча, въпреки че тук става въпрос за арбитражна процедура и да прави някакви отстъпки във връзка с възникналия спор между българската държава и чешкото дружество. Получавали ли сте подобна покана да се споразумеете извънсъдебно? Не, не сме. Това са спекулации, които не знам откъде идват, но пак казвам, понеже нещата се случват извън България, много лесно е и с една фокусирана в скандала опозиция да се говорят страшни щуротии.